Asta hora, niște vreme. Team Fortress 2. Da. Că tu e de pe aia o facă de aici. Посмотрю, где тут трапеза. Ну ладно. Блять, какие шапки сенсоры. Вот Хелмана. Что будем? Слушай. А поима лягка сочиняет все, что познано. Атена. Аты. А главное. Блин, что к самому разумеешь? Это как это? Не мило. Като тя там про новата хора почва вече мила. Те са. Ама не мъча. Да, ми кръв. Хайде, първи път как го направих, сега съм мъча тук. Ignoring the cards? Can we not ignore the cards? Поредния гаден Байрон. Аз ти го наричам летящата каруцка. Ще видиш тук. Не наричам така. Ма не мога го използвам. Значи, сини приятели като играя и са базикаме и ма наричат летяща каруца, защото те слагам две бомбочки и се стои. Те скачам върху някой и нали удрям с граната и експлодирам. Я запазам перфектно. Затворен съм. Там. Аре, кионете го, бе! Roof, help. Ще лети. И се разбихме. Ще лети. Аре, никой не ударя, бе! Сериозно. Тук един... Спами. Number 3 just doesn't do as much damage as it used to. Вижте мой бик. Браво, мене. Който Guys, the roof. Това с ключове няма. Ма той иска ли ключове? Да, иска ключове. Ама много го трябва, много супер. Ти как са го променили? Рене, Чангълска. Аз това не го знае, бе. Как съм аз къде живея? Имам пейнт. Ти може да си го пейтна. Я? Добре. С малко ще се занимавам. Сега в клипа да не се занимавам, да не го отречавам.
след малко ще се занимавам с матчайта. И лага дойде, FPS ми се свали. О, пацата. Бутицу. Абе, куда? Сори за... Абе, съвсем не взимам думата. Ти... А те да. Какво? Се по-добре. Аз знам, че не е истинска някак. Venus Gaming да играе Team Fortress 2. Аз сухли съм. Аз тъпата игра. Той игра някакви... GTA 5, Far Cry 4. Някакви скъпи игри. Известни. Тая игра... Как да ти, аз съм се възикам. Сякаш вярвам под чето. Да го срещнеш. Айде! Още един на опашката храна. О! Стига бе! Стига морда! Кажи се пак. Ама ще ме връмна бе, ще ме връмна. Можете да видите ръждясален ми нагризан меч. Бобри. А те. Аре, покажи се, като си не перестана беше. Аз го видя. Все пак не лаги за бога. Не стане тук. Трябва че да някой по-малко натоварен и ясни с хора. Просто аз нещо не мога да разбера. Какво? Абе! Да. Умри бе. Ти мен ще ръгаш, е? Се наръга вече. И тогава се изплаших една такова. Той е принцип как не ме наръга, не знам, но късме да. Ето го пак! А те бе. Центри. Бързо сбегна. Аз се въртих в кръга. Аре бързо! Ама ще я превзема. Я превземат, няма так. Трябваше да успеем да я извършим. Аз сега тук ще чакаля като най-големия идиот. И те като се показват тук си разберете ли? Ама не. Ще я говоря глупост. Лала. Аре бе, идиот такъв как? То щеш да умре. Пате. Още на пат. Дед твърди. Ето и още на пат. Мен ми заде парите, ма би аз нали ми пука. Виж, че коня ми. Кон зомби. Това е рандом. Не искам пък. Рандом друг. Добре. Ама чакай, аз за какво съм стоя да маха и не искам да ти напит. Аз пък повечето... Спомнях се, че почти всичките сайти не ги бях направил скрап. Да ме пита някой, що. Постарт на пътен къп. Той спай! Или пък не. Не. Защото и ти си минава. Добре, чакайте малко. Вече ти ще го направя в клипа, ама искам да видя. Да, аз вече може да се го трейдна. Наистина ли бе? Да,
Set up minis and spam the fuck out of the bridge. Шанс The easiest part, this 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 part. Да. А, не искам. Не искам да купувам все пак. Те не ги харча парите. Аз не че имам. Аз пъс, както казахме, нали, клипи за изненаци. Все пак житя Петра и Call of Duty Black Ops. Обещал съм нещо. Ана! Тъпо. Не искам. Добре, ти как да научаваш на цвета? Ама безплатно ли или трябва да си купя боята? Питам. Ще иска да си купя боя. Да. Майка ти. Аз се знам, че ще ми иска. Сега да си купувам боя, не са биги, бе. Беше безплатно, щях да го направя. А сега разбирам, че май звука ми е твърде усилен. И да, аз май вече всичко мога да се стрелям. Освен тия аксесуари. Добре, чакайте малко, защото имам чувството, че не се чувам добре. Имам чувството, че той аудиото ме задуша. Така, би трябвало сега по-добре да се чувам, не знам. Просто едно мое предположение, че се чувам зле. И че хубаво, как вече мога всичко да се требвам. Супер. Преди трябваше да се купуваш айтеми, че да можеш да приедваш. Или пък такова, да взимаш от друг някой да ти ги подаря. Бая беше тега стъпто. Вижте, легендарно Стрендж. Аз показах ли го на спати? Та-да. Имам... Добре, айде играем, че нещо се заспя. Ще гора, ще се гора и никой не лови. Браво на мен, радвам се. Що ма спълна в мазето? Мапа само да свърши този рунд и спирам клип. Що? Защото май е много дълг съм клипа. Ако ще е половин час, да пак няма го режа. Ще го гледате, като искам. Аз ти кои цена, боже! Офа, за колко ми се засучен, сега не знам колко дълг съм на клипа. Бу. Защо затворено вече? Аз се вкарам тук някакъв бот. Бъде! Ти нищо не ми взима, бе, педал. Осъзнай го. Имам късмет, че ти беше бот! Ама този пък не беше вече бот. Този беше про. И някакъв си говори. Не съм спирал, не знам. Няма представа за време, теч. Дано да не е станало поне половин час. Под половин час. Ако е станало половин час, ще го режа на 15 минути. На части. Ама и двете си ги качваме добре, но все пак. Какво са? Аз съм боче, играя с Team Fortress като боче. Аз съм боче. Играя с Team Fortress. Не мога да играя. От толкова време като съм играл. Как да мога? Скалта, и центрито мога. Честито. Имам пистолет. Имаме глава за разлика от вас. Дет ме гледате. Шегувам се.
Или пък явно аз нямам глава, защото стрелям тъпата стена. През прозореца ще влезе. Еми, аз не чувам и джамът. Аде. Помогна съм. Асистент. Абе, чакай, аз колко кила имам? Майко, аз съм бот. 6 кила 14 минути. Еми, броня. Патка! Тук имаш. Каквото и ento фуен. Ти беше някакъв филм, май. И ми лаги. Килнах един. Поне един. От толкова много. Ема ще победим. 1 минута и 3 секунди още трябва да стичи. Летяща каруца, летяща. Тук е някакъв си стип казва. Тук има някакъв снайпер зачекали, сигурен съм. Или пък не. Бъди готов за изстрелване. Бай. Йес! Исус, целях! Ти не се знаеш. Да не повярваш, бе. Аз целях. Срамен резултат за демона. Ама срам. Стреляй. Аз не знам какво стрелям за Бога. Толкова лак. Тот май не съм. Ясно. Умря ли? Да. Там то така пред мен има хора. Аз... Колко ми дреме на мен, бе? Аз тук ще се мръда. Колко ми е на мене? Аре да учи го поне един път, бе. Гледа, аз свършихам патроните да стрелям безцелно. Мена! Килък! Ама няма патрони пък се. Елате ми! Победа! И сега ще умра. Да, и още не е победа. И победа. Добре, това беше от мен за този видеоклип. Аз бях PFC Gamers за BGCast. Надявам се клипа да ви е харесал. Абонирайте се, споделяйте клипа и чао!